Всички проблеми на Ford Focus 3 и как се поправят. Алтернатор. Алтернаторите при много съвременни автомобили могат да се повредят по-рано от очакваното. Причини: корозирали връзки, повредени кабели, износени четки или неизправни блокове за управление. Симптом: акумулаторът не се зарежда правилно или има скокове в напрежението. Поправяне: ремонт или смяна с качествен aftermarket алтернатор. Горивна помпа. Симптоми: разтрисане при ускорение или трудно палене в горещо време. Помпата може да работи нестабилно при ниско ниво на горивото. Задръстени вътрешни филтри или износен мотор на помпата са честите причини. Поправяне често изисква смяна на помпения блок, понякога и демонтаж на резервоара. Стартер. Стартерът може да откаже, ако соленоидът или бендиксът се износи. Симптоми: двигателят няма да върти. Стартерите могат да се ремонтират или сменят лесно. Течове на масло. Задното уплътнение на коляновия вал на ранните 1,6 двигатели е известна слаба точка. Гарнитурата на капака на клапаните също може да се втвърди и да започне да тече. Поправяне: сменете уплътненията или гарнитурите, премахнете картера, за да получите достъп до уплътнението на коляновия вал. Електронна дроселова клапа. Датчикът за положение на дроселовата клапа, TPC, може да се повреди и да предизвика грешка P2135. Симптоми: бавна реакция при подаване на газ, нестабилни обороти на празен ход, луфтове на клапаните. Няма хидравлични повдигачи. Настройките се извършват чрез избиране на повдигачи и измерване с луфтомери. Абонирай се за канала. Ако луфтът е твърде голям, това ще причини силни шумове. Ако е твърде тесен, клапаните ще изгорят. Детонации при студен двигател. Забележими след 50 000 до 150 000 км, обикновено изчезват след загряване. Причини: луфт на пола на бутало или бутален болт. Не е критичен проблем, тъй като няма да причини блокиране или повреда на двигателя. Износване на лагери и пръстени. Главните лагери могат да се износят по-бързо от биелните. След 200 000 км могат да залепнат маслените пръстени и да повишат разхода. Боя и корозия. Боя като цяло е издръжлива, ръждата е рядкост. Слаби точки: връзките между броня и калници, задни калници и ръба на задната врата. Ударите от камъчета по предния капак обикновено не причиняват ръжда бързо. Предни фарове и радиатори. Предни фарове. Меката пластмаса е предразположена към замъгляване, надиране или вътрешно помътняване. Радиатори. Те стоят много близо до бронята и лесно се повреждат дори и след малки удари. Странични прагове. Пластмасовите накладки са уязвими на повреждане от бордюри. Уязвимостта на ЕБУ. Критично. Електронният блок за управление ЕБУ е разположен отляво зад предната броня. Риск: след малки удари е възможно корпусът да се напука и да навлезе вода. Резултат: сериозни неизправности на двигателя, които е трудно да се диагнозират незабавно. Електрически рискове. Течна течност за чистачки. Течността може потече и да причини късо съединение в електрониката. Последствия: непредвидимо поведение на електрическите уреди или изгаряне на контролни модули. Окачване и управление. Кормилна рейка.
Тракането е често срещано, особено при моделите с електрическо сервоуправление – EPS. Отказ на EPS често се причинява от навлизане на вода в контролния модул за управлението. Окачване. Втулките на задните носачи и горните лагери на предните Макферсони са най-честите точки на повреди. Повечето от тези неизправности са добре документирани и поправими. Focus 3 остава практичен и атрактивен автомобил за шофиране. Сблъсквали ли сте се с някои от тези проблеми? Кажете ни опита си и решенията в коментарите по-долу.